Здравейте за много години. Сте живи, здрави всички. И сега Любака отива на каране. След многогодишно каране. Това ще ми е първото каране за новата 2024 година. Днеска е малко облачно, но сега няма да вали сте още. Поне по прогноза е така, и когато стане. Този път ще се спускам сега, Бътмишки път, надолу към Сливен, и ще го свържа с една пътечка. Всъщност вие знаете, пътечката умрялото куче, долна част. Приятно скивотене! Тук ще бъде забавно. Беше вълнуващо спускане. Thank you.
слънце. Разчистили се тук от клонките. Надолу беше малко разкалено. Проверих при изкачването. Погледнах пътя, то се получава.